Здравейте, приятели! Аз съм Лана и днес ще направя клип на тема моите балсами за устни плюс важно съобщение. И нека да започваме! Аз съхранявам гланцовете си в ето тази кутия, която има една рокличка, чанти. Тук има едно като синя дантелка с едни камъчета. Изглежда по този начин. Ако който е до мене близо ето тук, всъщност няма никой и ме чува, говоря по-силно, защото като говоря нормално, явно не се чува добре. И да, нека да започваме. Първият ми гланц е ето този, който е на Hello Kitty. Да. Миеше просто невероятно. Има ето такъв цвят и ето такъв мъд. Ще фокусира. Фокусирай, де! Да, фокусира. Следващия ми гланц е ето този, който е такъв. Гланце не е червено. Блед е доста. Зато и като не се подчиня цвят. Ако не се вижда, съжалявам. Следващия е този. Такъв. Но такъв прасковен цвят, оранжев, изкарящ. Да, виждате ли го? Следващия ми това сладурско миньонче, което получих онзи ден. Ето толкова е останал. Това беше някъде. Не беше кой знае колко голям. Да, той няма цвят. Следващия ми този на Хармония, който е с пъпеш. Миеше много хубаво. Да. Следващия ми е този, който ми е от другия лищиката. Аз не държа добре. Да. Мирише уникално. На малина. Ето толкова ми остана. Мисля, той още има доста, но аз съм бръкнала повече и като дупчица. Следващия ми, предпоследния ми гланц е ето този. С една емучка, който е много як. И с зелена ябълка. Мирише уникално. Да. Следващия ми ето този Baby Lips. Електросерията се казва Pink Shock. Pink Shock, да. И е такъв, да. Ами да, хора, това беше моята колекция. И важното съобщение смятах да ви кажа да ми задавате въпроси по-долу в коментарите. Но не, важното съобщение е, че не ще кача сигурно още 2 клипа или един. Така че бъдете на мисия и не гледайте. Чао и до скоро!